в момента първа няма повярвате арка. Видяхме знака, нали срещу него сме? Да. Оно и бялото. Опитват да наловим голът. Опитват да наловим голът. Не трябва да наловим голът. Айде, давай, Качо, имаме хоп. Дай. Давай. Петя. Ако трябва да обира направо, когато лови гола, ще се обира направо, фащаш Давай, без по. двете фащаш и ще ги дърпаш. Те зелени са. Жълти. Добре сме, даш, това е. Повече от това не мога. Можеш да падаш, падай. Пускайте, падайте. Айде, даш. Пускам. Весо и ти пускаш. Влади, ако продължаваш те 5 минути, сме първи в генералното. Желаем удача! Те са другия клас, ли? Да. Извините, пожалуйста. Ево, ние трябва да ги нашляпаме. Дето набиха онай ден. Не бяха ли те? Да, ама... Финишираха първи. Не тягай повече. Ако трябва падаме, но не натягаме повече. Каква красота! Какъв хубав ден за българското ветроходство, българската демокрация и най-вече за Елза Тяхтин. Трябва да по инерция да стигнем. Влади, по инерция трябва да стигнем. Сега, даш, леко натигни. Да. Аз мисля, че Височина. може да отпусне. Я отпусни лекичко, пробвай. Ама не както го отпуска с ряз, ами лека. Прав е.